Здравейте, дами и господа, аз съм Тети. Намираме се в салона по физическо възпитание и спорт в 42-ро основно училище Хаджи Димитър. Вече изминаха 3 дни, откакто тук се проведе районното първенство по баскетбол, в което нашето училище победи и стана районен първенец. Вчера един от треньорите на училищния отбор по баскетбол прие поканата ми да даде интервю с 13-те пера. Повече ще научим от репортера Божидар. Здравей, Боже, чуваме ли се? Здравейте, Еди. Да, всичко е наред. Какво да очакваме? При мен е треньорът на районните първенци тази година, господин Любенов. Нашите зрители могат да очакват много интересни интервю до броени секунди. Нека сега се прехвърлим при теб. Ами добре, нека се прехвърлим. Господин Любенов, здравейте, първо честита победа. Благодаря, здравейте. Благодарим ви, че приехте нашата покана да участвате в интервюто. Нека започваме с въпросите. На какво се дължи успеха на вашия отбор? Ами, успеха най-вече се дължи на правилната селекция, добрата игра на момчетата по постове и тяхната всеотдайност. Защото наистина отборите бяха доста по-висока категория, доста по-едри момчета от нашите, но нашите момчета с всеотдайност, с мъжка борба успяха да се преборят и да вземат така важните победи. Споменахте думата селекция, ще остане ли тя и за останалите мачове? Селекцията остава за мачовете, ще прибавим още един-двама към отбора, но те са в резервния състав. Основният състав е абсолютно същия. Не смятам да правя промени и за зоните и за градските първенства. Стига, дай Боже, всички да са здрави, което е най-важно. Иначе, какви са вашите впечатления? Обичат ли децата баскетбола? Да, определено. Аз преподавам на 5-7 клас. Децата, може да се каже, че доста така интерес проявяват към баскетбола, волейбола, футбола, най-вече към спортните игри. Говори се обаче, че децата спортуват все по-малко. Имате ли такива наблюдения? Ами, не мога да кажа все по-малко. Значи има известно отдръпване на децата от спорта, но според мен това най-вече се гради в началните класове, от 1 до 4 клас. Там голяма роля играят родителите, голяма роля играят това до каква степен ще им дадат така да използват, да употребяват интернет, компютърни игри и всичко свързано с застой на едно място. Но откакто работя в това училище, това са вече 3 години, смятам, че така допринасям за интерес към спорта, провеждам и 3 пъти седмично волейбол, на който взимат участие все повече деца. Ясно. Именно да очакваме ли победи на училището в други спортове извън баскетбола? О, да, определено. И във волейбола доста добре се движиме. Там имаме на районните първенства съответно второ място и трето за... Втори сме при момчетата, трети при момичетата, но там трябва още работа. Освен това децата, които тренират и играят в волейбол, за момента са все още малки. Ние излизаме 5-ти клас срещу 7-8 играем обикновено, което съответно допринася за загуби и така за по-голям стрес в децата при мачовете. Нашето училище стана районен първенец съвсем наскоро. Доста деца наблюдаваха и турнира. Очаквате ли да се запишат така изведнъж повече деца в баскетболния отбор и да проявят желание? Надявам се да се запишат в клубовете, които водят тренировки по баскетбол. Нямам пряко наблюдение колко деца са в тези клубове, но знам, че голяма част от малките до 4-ти клас тренират баскетбол и там интересът е голям. Докато 5-7 клас, тези, които тренират, са повече по клубовете извън училището, което е нормално.
Иначе направихте 3 поредни победи и все пак какво ще пожелаете на победите? Най-вече здраве, все така всеотдайни, мъжка игра и дано да сме заедно с отбора още оставащите 2 години, защото децата са в момента 5-6 класи. Ясно. Ами много благодаря за това интервю и имате само победи. Благодаря. Успехи на вас.